проектирана от швейцарския архитект Якоб Хайнрих Майер. Една от най-красивите емблематични сгради тук по улица Райко Даскалов. Брой на нивата са 6. Да видите история. Табото. Както в общината, плочките също са и тук. Салона, оперативния, е бил за половината на това, което е в момента. След което 1929 година сградата е построена с втория, първата част, която е построена, е била градорет и е така наречен пруски свод. Той се долу в строените, това ще стои. 1929 е достроена, като вече през 1929 година сградата е ползвана вече стоманобетонна конструкция. След което през 1974 година върху салона са изградени два етажа и крилото, което се намира от към улица Замехов, която в момента се помещава Уникредит. През 1985 година сградата е обявена за паметник на културата. Квадратурата цялата е 4266 квадратни метра. Българска народна банка е изготвила проект за реставрация на фасадата, около 2100 квадратни метра е това нещо. Проектът е предаден на община Пловдив. Но това да видиш врата, която е направата не е ремонтирана. От 2009 година. 200 000 лева, да.